Здравейте! Аз съм Кейти. Аз съм Юлия. Аз съм Мартина и днес ще говорим за Хари Потър. Първият въпрос, който ще ви задам е какво представлява Хари Потър? Значи Хари Потър е книга, в която авторката описва магически свят с училище за магия, което случва се в Лондон повечето и главният герой е Хари Потър. Следващия въпрос, който ще ви задаме, коя е годината и от кой е написана книгата? Първата книга е написана в 1997 и е написана от Джоана Роулинг, докато тя седяла в кафене, чакаща децата си да се върнат от училище. Къде се развива действието във филма и в книгата по принцип? Действието се развива главно в Хогвартс. Това е училището за магия в Шотландия. Там има всъщност 4 дома. Единият е Слидерин, където са силните и амбициозните. Втория е Грифиндор, където са смелите. Третия е Рейвънклоу и там са умните. И Хафълпаф, последния, е за милите. Значи, други места, където се развива действието, е Хрълпата. Това е къщата на семейство Уизли. И също на Диагонали, където има магазини за магиосници и е скрит от светът на немагиосниците. Един интересен въпрос, кои са главните герои? Можете ли да ми кажете по две думи за тях? Значи Хари Потър, той е един от главните герои и има черна коса с очила и белек на челото си. Добре, след това Хермайони ще ви представя. Тя е не магиосник, тя е от немагиосническо семейство на заболекари и е много умна и знае много магии. А те двамата от кой дом са? Грифиндор. Следващия герой, доколкото знам, е Рон. Можете ли да ми разкажете малко за него? Да, той има оранжева коса и има 5 братя и една сестра, което е доста странно и той като цяло е много смешен. Има Дъмблдор също, за който ще ти кажа. Той е директор на училището за магия и е буквално най-силният магиосник в магическия свят. А той е директор на цялото училище. На всеки един да. Дом. Но иначе като е бил дете, е бил в Грифиндор и е роден през 1881 и има много дълга бяла брада. След това е Снейп, който е много, нали, потаен и той има черна, лъскава, мазна коса. И има много крив нос. Интересно. Да. Той е учител по Фари, също така. Да. Също. А можете ли да ми разкажете малко за Фари? Това е... вид магия? Не, клас, в който правиш отвари. И се, нали, защото някой понякога трябва да правиш много отвари за различни неща. Да. Има ли още от главните герои? Ами да, всъщност бих искал да ви кажа за Малфой. Той е от същата година като Хари, същия клас, обаче е в друг дом, той е в Слидерин. Има руса зализана коса, с ужасен парчем. И той само дразни Хари и му завижда за много неща, че е толкова известен и така. Общо ето това е врага на Хари. Да, това е ужасен. Втория враг. Да. Кои са главните действия във всяка от книгите, като за първа, втора, трета, четвърта и пета книга да ми разкажете малко, а после ще преминем и към шеста и седма. Значи в първата тя се казва Хари Потър и философския камък, която е една от най-интересните, защото тогава тя писателката много дълбоко описва всичко. И тя се разказва за Хари, който проучва за философския камък и Волдеморт се опитва да го убие за втори път.
И това ми е първата година в Хогвартс. А мислите ли, че тази книга е добре преразказана във филма или са изпуснати твърде много действия? Твърде много. Твърде много неща са изпуснати и малко преувеличават понякога. Значи препоръчвате на хората, които книгата. Слушат книгата. Книгата, но филма е така за, за ако... семейна вечер. А можете ли да ме разкажете малко и за втора част? Втората част се казва Хари Потър и стаята на тайните. И това е втората година на Хари в Хогвартс. И там, в началото на годината, на стената намира написано, нещо написано с кръв. И няма да ви издавам какво е. И те, всъщност, Дъмбълдор разбира, че стаята на тайните ще бъде отворена наново. Отново. А това е вътре в нея се крие страшно чудовище. А кога Хари се запознава с неговите най-добри приятели? Още в първата влака, като ходят към училището. Да. А в третата част, как се казва тя? Тя се казва Хари Потър и затворника от Азкабан. И тя също е една от най-интересните, защото се разказва за Хари и кръстника му, който е избягал от затвора Азкабан, който е един затвор за лоши магиосници, така да се каже. И, да. А гледали ли сте филма или книга ли сте? Чели която е преди да се случи всичкото с Хари Потър? Да, има престъпленията на... Там има фантастични животни, да. Къде да ги намерим, и фантастични животни, престъпленията на Гриндълвълд. Препоръчвам ги, много, много са интересни. Малко са, смисъл... преувеличени? Не. Да. Не чак толкова интересни, като самия Хари Потър. Да, но пак. Да. Ако не сте чели книгата, и ви мързи. За някой по-мързлив да гледа филма, по-лесно е. Какво ще ми разкажете малко и за четвъртата част от книгата и от филма като цяло? В четвъртата част е много интересна. И в нея, всъщност, трите най-големи училища за магия в Европа. Хогвартс, Бобетон и... Дурмштранг, който може да е в България, но не е сигурно, се събират в Хогвартс и там избират трима участника от всяко, по един участник от всяко училище на 16 години, който да участва в едно състезание, наречено три магически турнир. И в него има три изпитания, а никой не знае какви са изпитанията, освен организаторите. И Хари се озовава сред тези трима участници, става четвъртия. И той не знае как, защото не се е записвал никога. И дори няма 16 години. Ага. А в петата част, горе-долу, какво се случва? Защото... Да, според мен тя е най-интересната, но според други може да е друга. Така, тя се казва Хари Потър и Ордена на Феникса. Феникса. И тя е... се разказва за Хари, който... приятелите му не са споделили нищо с него през цялото лято и после той отива в дома на кръстника си и стават магии. Това е много интересно. Предполагам, че 6-та и 7-та част отново се случва нещо подобно. Ами, в шестата серия казва се Хари Потър и нечистокръвния принц и в нея Хари в учебника си по отвари намира той е стар и бил на някой друг ученик и намира неговите записки, като вътре е записал всякакви много силни магии, които той е измислил. И в този учебник той се опитва да разбере на кой е, като на първата страница пише това принадлежи на нечистокръвния принц. Той прави изследвания и разбира кой е, но няма да ви кажа. Добре. Да, не искаме да бъдем спойлери. Добре, седмата е... крайната книга. Освен осмата, която... Не е чак... Тя е просто... Не е нищо специално. Седмата е, нали, истинската крайна, където се води битка между доброто и злото. Да. И между другото в шестата умира един човек. Ами, то по-скоро когато свършат... Седнато умират всички. Да, предполагам. Един въпрос. Вие бихте ли
да учите в това училище? Да! А бихте ли искали да се запознаете с Хари Потър, не само като... Да, но той завършил, така че... Е, да, но не само като в книгата... Пъскоро с Рони, Хермайони, Фред и Джордж и Джинни. Да, да, да се запознаете с тях, но не само както изглеждат в книгата, ами и като реалния живот. Да, много да. Близко. Какви са определенията на магическият свят и какви магии се използват? Значи... Има някои определения, които не са точни за хора, които не знаят какво е Хари Потър, като мъгъл, което значи не човек, който не е магиосник. Не е роден магиосник. Да. И Quidditch е една игра, в която ти буквално седиш върху една метла и летиш и си подавате топки и да. Експелиармус е една магия, с която ти можеш да махнеш пръчката на опонента си от ръката му, за да той не може да... Направи магия за да. Теб. Секутом Семпра е една от доста гадните и ти буквално разкървавяваш много опонента си. И Експекто Патронум е където показваш... Твоя живот... Дух животно. Да, дух животно. И също махаш дементорите. И накрая най-гадната, която... Всъщност не накрая, ще ви кажа още една. Накрая е... Добре, пръща се пръща. След това е Круцио, която е ти караш опонент си или просто по принцип го използват злите магиосници да ги накараш да се чувстват много гадно и те пищят и е много гадно. И накрая Авада Кедавра, най-гадната от всички, която просто ти убиваш. Да, убиваш човек. Просто така. Чао. Вече разбрахме за любимата част на Кейк и петата част. Юлия, на теб коя от частите ти е любима и коя би препоръчала да прочетат? Ми, аз бих предпочитала всичките да ги прочетат по ред. Да. Нали? Но иначе мисля, че има много любими. Може би четвъртата и седмата най-ми харесват. Седмата, защото има най-много се случва. Всички мои любими герои умират. Но най-много неща се случват и някак си е най-мистериозна, с най-много действия. Шестата е много тъжна много и тъжна. Тя не я харесва много. Но пак, трябва да я прочетете, за да разберете общо за да. Какво се случва. Да, и четвъртата много ми харесва, защото там почва вече великите дела на Волдемор. Почват, докато преди това само малки неща се случвали от Волдемор. Ами, момичета, много ви благодаря. Тъй, че чао! Чао! Чао!